Дей. Ще поразцъкам за час, час и половина. До към 9:30 немско време. Дей. Това го минимизираме. Това също го минимизираме. Натискаме. Това е най-добро принто. Някога правим да игра в последните 5-6 години. Не, какво ти говоря? Последните 10 години. Играта кога излезе? 2017 или излезе играта? Чакайте, сега ще видим. Така, ето го. Да, 2017. Точно преди 10 години вече. Ще стане. Да, Continue е. О, аз знаете ли докъде съм стигнал, се сетих. Стигнали сме до Джак и битката с него. Готи, което... Защото аз умерях 2 пъти, като се сбих с него и установих нещо, което е в полза. И това е, че сега са хилна. Е по-добре да се направя хубави здрави патрони. Господин Мат Меринджи, Коста! Върви! Не мога да плачем. Ти викаме днеска ще пуснем едно кратко стримче за час-два. Че утре пак ще става в 4 часа. Пак ми се разсъкваше малко Resident Evil седмицата. Не, още не съм аз. Ако щеш ми вярвай колко пъти умирах, докато стигна до тая част тука, не ми се вярва чак, че въобще стигнах. Аз тука не бях изделал. Сега ще го оправим набързо. Да, тук нищо няма, както обикновено. Значи аз седмичката съм играл на стрим. То беше още в началото. То го няма записа, минах на нормал. В момента просто експериментирам, съм се забъркал с най-трудната, с последната трудност, която е. Madhouse ли беше, не знам.
как се водеше турната трудност. Просто е тек за експириенса, както се вика. За опита. Осмицата, между другото, мисля също да е мина на най-трудната трудност. Чайте сега. Все още не съм я взел. Но скоро време мисля да го направя това нещо и да я въртна. Те, че очаквайте съвсем скоро. Да стане и нещо. Нищо да е жив и здрав. Я чакайте само. Имам чувство, че нещо припуснах по някак аз. Еми да. Дай сега. По-скоро... Не бе. Аз съм тъп на мастия. Добре. Не трябваше дискард да го правим. Кой се е за мундата ли? Не, аз на ония сайт не го използвам така или иначе. Да, сетих се за кой ми говориш. Да. Най-вероятно там ще го взема. Ето, съвсем се гавриш с мене. Чай сега. Ти няма да го махна така иначе. Ти да го... Ого! Сметни почти двойно по-ефтино. Яша бе, той даже не го изнех, че е можел, че става. Сега ще му напълна газа за солово. Опа, не ти. Ох. Къде изчезна бе? Падай долу бе. Пидерас! Кога се усети, че... Опа! Добре, че се защитих тук. Знам, няма място. Не забравих, че трябва да освобода място. Опа!
Чакай сега. Ама той не мога... Това е... Убима се се случва. Сега се възпръсти от да малко място. Аз знам, че ми трябва, няма място. Тя сега. Пак и не забравяй, че игра на харта, на такова на харта трудността. За сега ти ще го преместя. Ти ще го махна. Не, ти ще ми трябва. Ти. Сега 3 е пушката. Презареждаме така. Добре, това е... Добре, ще използвам, ако трябва пищака. Раз. Чакайте сега. Ти. Добре. Вече има място достатъчно. Дори даже мога и да не изхвърлям ни една монетка. Ама тази монетка ще... То всъщност никът имаме резачката. Да се преспокойно мога да използвам Хемфлоида за хелт и да го поря с резачката. Но пък да. Знаеш, това е схемата. Стрелям го с... Чай сега. Тоест начинай с този. Две. Добре. Ти. Добре. И с скорост трябва да ги сменям оръжията. Ма като ти умрем, човек е... Защото мислех, че... Тая обстановка ми липсваше, като изиграх на нормал. Те. О. Така. С ти обаче правим един хелт. Обаче ти за сега ще използваме това. Така. Обаче... Валита сените, да. Ого, ти даш... О, добре. И което обаче ще направим друго. Значи, добре, хела е на едно. После ще дойдем така, после ще оглеждаме. Да дойдем губим тоя. Ставай път ти, бе. You ain't getting away.
Сега, аз като си... Ади стани път тебе, дрисло! А! Lucky break. Добре. Добре. Айде, бе! That is not moving. You go get it now. That's it. You go get it now. О! Как умрях на майка ти в путката, бе? Те. Handgun. Ти. Ага. Добре. А, да, изграби си единия патрон. Да, пак. Добре, че не записам за YouTube. Мемет, да, добре. Бъди спокоен, ви казват те. Игрите успокоявали. Ми казаха също. Никога направя, че паля бързо и че... Така направено, че да те изкара извън нерви понякога. Абе аз? Аз едно нещо искам само да направя. Добре, тук няма телевизор ли, бе? Чакай. О! Шестнайсет патрона. Давай. Не, аз не паля, аз съм много спокоен човек.
Нищо, че правя глупости. Не бе, ядотах за че то малко му оставаше и накрая ми тегли една резачка и ме уби. Буквално. Комбайн. Чай сега. Ще е хубаво обаче да се презаредим помпата. 4 обаче ще ми трябва. Ще презаредим и това. Значи, помните, едно е силния пищак, две ще бъде резачката. Ако бъркам нещо, ми напомнете. То навредно. Така. Сега, не де да бъргаш. Те. Това го взимам. Така. Обаче ще го изчакам този да дойде така. За да направим един така. За да може да вземем резачката. Ого! You go get it now. You look worried, boy. Так, сега. Бягай! О! Да, успяхме! Да! Абе, ама нямам време да мисля. Не, между другото, знам, че се стъмва с труповете, обаче като е изиграх на нормал, винаги не съм, нали, като тази сцена, никога не съм успял да го оставам с труповете. Винаги съм припускал. И си викам, дай ще го бия и ще го стрелям. Само да вия тук някъде, Някак си успях да го подложа да умре. Естествено, пребахме резачката, която ще да свърши много хубава работа, ще да свърши, ама... Ретни ме те. Да. Обзора кафе. Добре. Обзора е 40 килона. Не, чакай, бе. Отваряй, де. Си взимаме тая монетка. Така. Което обаче ще го комбинирам с хашето, за да мога го изпия. Полей се със ситената вода, ако обичаш. Така... Не... Тук също се връщам.
Нали? Не, де факто съм от тук, да. И ми трябва змийски ключи. Естествено, че ми трябва змийски ключи. Но пак си имам и... Ти как съм успел да го припусна, бе? Ще използвам ти оръжие. Така. Искам вече да изляза от тази къща. От цялото нещо много ме направяш и в начало... Ко беше? Най-много ме напрягаш и тая къща, отколкото другите постройки. Чакай сега. Качвам се тук горе. Ама баба, ти ли си, бе? Чай, че пак ме сбърка тая дъртата. Ти, което искам да направя и ще направя. Похабях единствената касетка, но ще го направя. Ще сейфам. По-добре да си изхабя едната касетка и да сейфам. Единствената касетка и да сейфам, отколкото да го минавам това цялото нещо. Тази дъртата не мога ли още от сега да я гръмна? Бях сигурен, че тук ще да излезе, ама. Чакай се. Чакай, ти не би... Да, Скорпион Кира. Точно ти ми трябваше. Диде. Не бъди нагъл, не бъди нагъл. Абе, аз... Абе... Къде беше стаята на бабката, бе? Някъде горе беше. Доколкото си спомням. Слушам, Sleeping Dogs. Да съм я чувал между другото. Ще я прегледам и най-вероятно ще се я взема да играя. Но да. Ще я видя след стримчето. Ти. Ясно. Че то между другото... Кой би предположил, че в книга ще съдържа това нещо? Какво трябва да казвам, че забравих? Значи, що ме с повече бойни техники, със сигурност ще я послушам и нея. Чакайте само, едно нещо ще направя. Не, тук. Ще влезах въобще тук. Ще се върна само до сейфа тук. Да взема вече какво трябваше да взема. Локпика и касетата. И ножа да взема.
Така сега. Трябва ми нощто ще бъде тука. Локпика ще го взема. И касетата с Мия ще я взема. Ого, що ме тричи трево? А ще е възможно ли пак да ми го пратиш, как се каже, сайта, че аз не съм го запаметил? И по погрешка съм натиснал, и по погрешка натиснах хикса. И тотално изключих да го сейфам, да го отбележа. Така. Значи... Ай, сега тук. Ethan, if you find this, I know I can't expect anything from you. Not after what happened. After what I did. But I just want you to know that wasn't me. I don't know what happened. There's so much that you need to know. There you are! You gave us quite a scare, young lady. Благодарско. Благодарско. След стримчето ще вия гичката. Това сайт. То де факто... То всъщност тук на запозна... О. I am sick and tired sick and tired of your bullshit. I need to hide. I need to hide. Why put us through this? What have I done to deserve this except open my home and feed you? Нямаме! Нямаме! Ай, заминай там, ма. Май са тука. Окей. Чакай. Тук трябваше да прикрием. Той всъщност е флем това. Дес ще я горим тая. Супер! Значи за Sleeping Dogs специално ще ти пиша, нали, като се взема игичката и като почна да играя, специално директно ще ти пиша в Дискорд. Мисля че еди си този стрим ще е с Sleeping Dogs. Директно там ще ти пиша и ще те предупреда. Ай, имаш го. Чакай само. Че... Окей, шоп.
Не, так. Окей. Ага. Ест. Чека. Вижте как сме газари, да сме газари на макс левел. Чакай, Sleeping Dog беше. Dog sleep... Опа. Не мога да пиша. Sleeping... Sleeping... Ама аз верно не мога да пиша днеска. Яша, бе. Така. Я само... Сега ще продължим. Само нещо да... Добре. Ага. Точно, не, аз в момента точно ти гледам с кодовете, които са. И тук има а, K4G за 376, другия е де ти викаш G2A за 4300. Даже въобще не е... И бас майката. Яко, добре. Правим го. Така се чува. След стримчето ще го направя, ще я взема игричката и ще я растя на следващото стримче, което да се надявам, че ще е сега дали в четвъртък ще видя. Не, между другото Sleeping Dogs, чакайте само да видя в Steam дали го нямам като wishlist. Защото преди известно време... Да, нямам го като в wishlist, обаче наскоро изгледах играта. Аз загледах играта. Мани сама. Хода на магистралата. Защо излязах? Тя кратичка игричката. Аз обаче... Успява го натаманя. Май, не. Ако цъкнеш... Добре. Ясно. Добре. Добре.
Така. От всичкото нещо не много мраза да минавам на тези пространства и в игри, и в реалния живот. Това зато и до някъде не харесвам да закачам в асансьорите. И не... She loves you. She wants Да, you to be safe. горе-долу това е като цяло. You! All you have to do is accept her Какво къде fucking се gift! пое? Да, горе-долу мафия и той мафия и гити са също толкова. Са подобни на GTA-ката. We love you! Why can't you see that? Embrace us! No! You don't fucking try to escape, you'll share the blame! There's no way out of this! Това е готино. В смисъл, аз точно такъв тип игри търся, дета разнообразие. Това е само когато съм в мисия, ясно. Ти е Мия и тая малката кифла, ясно. Опа. Викам, чекай, какво стана с екрана, то пък фигата. Здрасти! Where do you think you're going? Ethan, please help me. Ethan, help me. Ето не е ли нещо подобно? Това не е ли нещо подобно и като в Red Dead Redemption на двойката? Като помагаш повече и да увелича точките чест, които получаш. Ясно. Така. Да, определено. Още една монета. Значи от тях слагам на глава. Яко. Ще я прислушам тази сигичка. Задължително. Дай ми ключа, ако обичаш. Разгеле. Чай сега. Да тугим тая глава. Тоест, не, че. Ти всъщност... Добре. Къде другаде имаше... Скорпион... Горе имаш. На етажа. Мисля, че... Не, тук долу. Дес беше... Джак беше... Не иде да умуваш. Така. Те на втория, тука е скорпионската. Опа. Цето е долу. Не, нищо не съм казал. Говоря с тука в играта. Търся къде има други врати дето може да отвори за скорпионския ключ. Тука обаче
на хард модула, колко е различно като цяло, смисъл. Доста по-различно е от нормал. В смисъл, освен че нали, трудността е трудна, де. Тук, ако се срещате, като играем на нормал, е всъщност дървената пушка. Така, той да се разделя. Така, нищо няма. За комето и чине сега? За спомен. Тей, гайс, търсим сега. Още една глава. Нещо пищи усещам аз. Чакай само. Аз тук съм бил, няма. Как да не съм ги прислушал нещата? Без мисля. И там е. Ивито, добре. Не, ти е пак за змиите. Ти обаче се е претеджен за коми въобще. Но най-дъртата пък ми трябва ти. Тя ще отидем до сейфа само. Да се изпразна. Ти прозвуча много грешно обаче. Аз скоро с ножа ли ще бия тия? Така. Това го махаме, няма ми трябва повече. Това го махаме. Скорпионския ключ за сега ще го запазим. Я. Това го махаме също. Така. Слуди малко място. Аз тук го отворих, за да избягам в началото от тоя. Ма знаете ли, че въобще не го и прегледах, както хората. Бот. Той жълтия кабел на къде води, бе? Качета пъти, бе. Качета, де. До сейфа, и добре. Бот. Утре няма да успея да пусна, защото пък ще правя една торта за един познат, ма помоли. И ще ми отне и малко време, няма и едва ли ще успея да пусна.
Най-вероятно ще е в срядата. Ще се постара да пусна. Дай пак за час-два. Да поиграем. Той е Гарланд. Между другото, аз на къде се бях запътил? Напълно забравих защо дойдох тука. Ако някой може да ме подсети за какво... За чий хуй дойдох тука, ще съм много благодарен. Чакай, аз забравих, че това трябваше да снимем. Къде обаче му трябваше да се сложи? По-логичният въпрос, който човек трябва да се зададе в такива ситуации. Нали? Те е много логичен отговор. Проблема е, че и разработчика не знае. Treasure фото. Яшо, няма място ли е? Босна ти мамата. Чезни от пътя ми. Намерих си касетка. Сега да видим какво съм припуснал. Това е. Да живеят храповете. Ти въобще така го припуснах. Ще съм го припуснал. Ти от другата страна. И заключената врата. Кой ще рече? Ого. Чакай сега. Тук ще да видя дали съм припуснал нещо. Антикварс. Грешния куршум. Ти не ми трябва. Проблема е, че не знам още колко ще действа това, че да прибирам до... Той е тук, чакайте. Не. Ето, ако и го разкарвам, ето и го разкарвам за сега. Така. Така, това обаче за какво се използва?
Граната ти за лаунчера, ясно. Значи тия двете отиват до Сандъков. Така. Добре. Не мога да се сетя обаче. Я чакай да се кача горе, да видя за такъв часовник, къде може да се сложи. Доколко се сещам, до такъв часовник. Пък. Да, ще кучешката глава. И не ми трябва. Да, и да не правя някоя глупост, ще я карам с ножката. Добре. Значи... тук не. Значи ще е някъде долу. Май трябваше да има един друг часовник. Ето го е. Главата, бе. Няма да се лутами като скъсан вестник. Значи хора, леко съм заспал, нема слушайте ако дрънкам глупости. Така. Ето е. Ке излезем от тая дупка. Свобода. Чакай да извада с пищакачи. И там държат така ката. Давай. Даже не... Ти уйди. Снимай, батко. Ти. Давай. Чакайте сега. Айде. Някъде бях оставил такова нещо. Добре. И тук правим един запис. Много важно. Каква ми беше изненадата, като разбрах, че сейфа е с касетка ни и че сейфовите са ти ограничени. Какво има, бе? Той хладилник е сравнително чист, бе. Семейство Бикърс. Добре. Касетки, така, добре. Ти пас трябва да се сети. Не, сравняваш с мен в моите качества ли? Също е логично се сравняваш в моите качества. Now listen carefully, Ethan. My family and I, our bodies are contaminated.
I can't leave the property unless I get it out. And the same goes for Mia. Is there a way to get it out? We need the serum. О, да, It аха. should clear В whatever the смисъл, stuff is out of the body. да, As long as доколкото you're not спомня too от far gone. първия път, дето пегах, All right. Итан Anyone всъщност worse, I'd already разбира be long gone. каква е ситуацията с But I have Бейкърс. a feeling my mother has И че hidden са, some че са inside the old такива house somewhere. ненормалници So заради if we get this thing, I can help Mia. самата We can get out гад. of here. Right. Иви наречена. The old house is near the water. You can't miss it. All right. I just hope you can handle my mother. Your mother? Обаче, Be careful. обаче, мисля, I'll be looking for you. този път, тъй като в първото изиграване на играта спасих Мия. Ти, което обаче обмислям да направя и ми е изгарам от желание да пробвам, е да видя какво ще стане ако спася Зои. Да, точно това казвам. Просто от чисто любопитство. О, и двете DLC съм играл. На игричката. Ти с Крис, което е, и с чичето на Зои. Да бъда честен, ти с този чичак ма изкефи най-много. Най-много ма изкефи, като почна ги... Най-много ма изкефи, като почна ги би с юмруците. Нещо... Тя само. Нещо, което ни с... помпата ни беше зорка. Сега, представяте ли си... Спри да летиш... Абе, за да станят... Иде. Ти ще е по-логично. Не бе. Как? Нали? О, чакай малко. Ще ми трябва това нещо. О, не! Нима стряскай тебе! Забравих, че трябва да бягам, бе. Не! Колко спокойно беше без вас. Обичам го това пистолет, бе. Чакай, той е ганет лаунчера. Той дета бомби си пускаш. Аз защото си мислех, че он и там дет гори. И то с Solid Full. Аз кому да разкарам тук, бе? Да, бе, нищо няма да разкарам тук. Тих. Ще импровизираме. Я чакай, ти като каза комар, къде ми е само... Где си е буклук? Ще ти пратя в Дискорд една снимка. Един наверх днеска ми я прати. Само секундичка. Ще отнеме малко време. Да докато намеря Дискорда къде. Отиваме налично. Не ти.
това е. Това... Виж Дискорда какво прати. Налични. Чай. Понекад ги стрелям. Ясно. Махам се. Как? Преда летиш? Аз мога ли да изпратя един? Добре. Значи това... Знам експеримент. Не, тук ще ми трябва да деца пали. Верно ли ще ми трябва... Ама нищо де... Значи... Добре, значи тук обикновено ще трябва да се намерят и деца... Дед Гойогин. Вземи огин, запали ме, направи ме пепел. Не мога съм толкова скрив. Да изкувам ли, бе? Ух. Клекни долу, де! Ethan? Ethan! No more bullshit, Mia. I want some answers. I know, you're right, and I always wanted to tell you, but I can only remember a little, and the rest is just gone. Daddy, right? You mind if I borrow Mommy for a little bit? Don't Там just stand гледа, there. там бърнач направо това something. тип. Damn it. Абе. Ага. Ти какво е? Ти кога съм го сделал тази статуя, бе? Че не се сещам. Това... Не, бе. Ще искам развод. Клекни, де! Ей, че си свиня. Нит не щеш да клякаш, нит не щеш да продължиш напреде. И езък, че си мъж. Сега всичко събира от начало. Браво на тебе, Итан! Браво на тебе! Жив и здрав бъди, моето момче. Издолу иска... това е тази врата, бе. You made it. You're the first I've ever seen make it this far. Чакай, So what does it чашата mean ми me to падна. do? Is it gonna help me get out of here? Yes. Now listen Мислех, че ще ми carefully. да разменил да умра My от family and I, нашите our комици. bodies are contaminated. I can't leave the property unless I get it out. Значи, And the same goes for тия Mia. комарите са Is there a way to най-гадните get out? същества на We need света. a serum.
It should clear whatever this stuff is out of the body. As long as you're not too far gone. Аз имах значи, So where is it? тикат едната ми баба и дядо живеят на Никопол и то са точно срещу Дунава. Им е къща. И лятно време е ужасно от към комари. И едната летна вакансия само при тях и те като бях станал по-рано сутринта. И към дай ще умета, в смисъл, нали, дворчето да умета, да помогна на баба ми. Ко бутнах един те баба ми имаше такива така храст, да цвети, което е малко по-така гъсто. Тип храст. Колко бутнах това цвети и то като излезе рояк. Рояк. Най-малко около 30-тина комара да съм убил. Тогава. Вече тогава след 20-25-я комар, който убиха, спрях да ги боря. Той е такава сган. Не знам, що по някаква причина реших да... чекай, бе. Добре. Абе... не бе. Такива, между шегата на страната, такива неща отдавна вече спрях да пуша, може би има 6-7 години. Откакто не 6-7, излагах около 5 години горе-долу. Пак ли няма място, кога успял го запълна, бе? Да, добре. Той е такъв специален чичун за лоли. И хъпче ще го прибирате хангана. И ще го прибера за сега. Не ми трябва. Сега... монетка ще прибера тук така и ми се иска. Къде е хращето обаче? Не, всъщност не е хращето. Това ще взема. Така. Като намерим онуи, да имаме вече подготвени. То. Добре. Правим втори тур. Пак догадете докараме. Ще поръстъка може 20-30 минутки, 40. И ще спирам стримчето, че утре пак трябва да ставам в 4.
Умириш, комара път ти. Ето. О. Бе. Умри. Ади, кликни ме мен. Някак си оцелях. Ти ма дразниш. Така. Да, то пак ще събирам нещата така, че... Не, то че... Ага. Абе, аз що не ви гъмна газа с той нещо, бе? Ела сега. Гори, бе! Де... Определено ще ми трябва от и с огъня. И аз като те от непобедимите. Почувствах се. Абе? Махни се от живота ми. Такова пада... Чай. Умо да разкарам. Те ще разкараме той. Босъм. Хила ми е поражен. Айде, кой се. Така, не, той беше в другата къща, чакай. Така, само ще прибирам на бържи. Само да намеря другата част на племтола и ще ва запаля газовете. Това си го обещавам от все сърце. She's upstairs, go up. Добре. А тази част... Не, ти трябва да намеря другата част. Абе, не искам пак да ме бият тия... сега и ти се появи. Само ви ми трябва тук. Абе, я чекай малко, бе. Ми трябва ти нещо. Сега сгорях ти. Чакайте. Сега се почувствах. Елате ми се.
Презареди сега тук това оръжие. Къде е? Само ми дай помпата. Тя ще ги гърмя с помпата. Спри да шаваш, гад неземна. Гейка, абе, с помпата да гръмнах и ти пак не щеш да умираш. Да, така. Значи отиваш и ще ги оставя сега. Ага. Накъде? Това се е долу, добре. Аз като ви казах, че ще горите, ви не ми вярвате. Го нямаме. Тя сега това е. Ай, ще... Не! Ще изкаме тя. Така. Или... Добре. Те ебавате с баща си. Аз като ви казвам, че само да взема той нещици ще ва запаля. Ела, ма. No more bullshit, Mia. I want some answers. I know, you're right, and I always wanted to tell you, but I can only remember a little, and the rest is just gone. Daddy, Ай, да, ай, mind if дъхпай I пак ти, borrow бе. mommy for a little bit? Честни от живота ми. Why don't you stand there? Do something! Damn it. И на теб ще ти дойде времето. Добре ме, изчезвам. А, не. Пазил, че, а? Ага. Трябва обаче обязателно да намеря Хел. Чай. Ще направя нещо умно ще направя. Че нямам желание да го минавам това цялото нещо.
troublesome piece of shit! Сега тук го ядах. Jesus, fuck! Добре, бе. Тя не ми каза, че Гарвановия ключ е тук. Ашкос. Ей. Чай, ти знам къде друга да има за такива неща, те че ти ще го... Така. Това го вземаме. Вземи го, не го гледай. Това е. Значи, склам си това нещенце, за да взема това нещенце, за да мога да излекувам полезна за светената водичка мен. И което вземи това, давах ти го. Така. Отиваме да сейфаме. Само ти ми липсваш тука. Ще даже няма да се занимавам. И обмислям да спирам стримчето, че ма натега умората. Днеска по-кратичко. Да се надявам и среда, т.е. и средата ще бъде час и половина-два. Не, чакайте се, бой. Трябва ми само една. Ще ма мързи да го минавам ти цялото нещо. Така. Да им сега на къде да въпратим. Пък да. Или ще е средата, или най-късно четвъртъка ще бъде с Sleeping Dogs. Хайде да видим. Какво да въпратим? Джорката е на линия, бе. Чакай, ще въпратим при вас. Да му прати много поздрави на момчето. Той ще му пратя, те? Ще съм в чата. Пасивно активен. Както се вика, ще бъда лабилно стабилен. Така че да. Благодаря ви хора, че бяхте с мен тая вечер. Пожелавам ви лека и мека. И ще се видим следващото стримче. Чао от мене.